Добро утро! Отново сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Scott Health. Един от емблематичните цитати, свързани с първата ни тема днес, е на актрисата Линда Грейсън, която казва, че няма нищо по-добро от приятел, освен приятел, който носи шоколад. Първият ни гост днес носи не само шоколад, но и истории, свързани с него и с неговото производство. Това е шоколатиерът Красимир Бениамин, който ще ни разкаже и защо и как, освен познатите шоколади, има и такива с куркума, с лимон, с рози и дори с чубрица. Здравейте и добре дошли! Прекрасно, добро утро и от мен. Благодаря за поканата. Благодаря за това, че сте тук. Ще разкажем. Казах, че носите, но не само шоколад, тъй като виждаме от трупа на маса и много други продукти, свързани с производството му. Да започнем обаче с това. Шоколадът е храна за тялото или за душата? И за двете, без съмнение. Вярно ли е, че от 10, 9 души обичат шоколад, а последният просто лъже? Или не си казва, да. Точно. Аз съм чувал тази статистика. Предполагам, че е вярна. Може ли сладкото изкушение, любимо за всички нас, без съмнение, да бъде и полезно? Ами, всъщност така тръгва историята, нали? Чистото наименование на растението какао, теоброма какао, означава божествена храна, защото древните култури, май, ацтеки, преди това още олмеки, които са използвали, са имали много свещено и уважаващо отношение към тази храна. За тях това е била храна, храна на боговете. Те са използвали при жертвоприношения към тяхните богове, но по-важното, те са приготвили напитка от какаовите зърна, която са давали на войните си, когато имат битки, защото се забелява, че се по-концентрирани, имат повече енергия, по-добре се бият. Нали? Просто са забелязали още те ободряващия, освежаващ ефект на какаото върху нашия организъм. И днес се казва, че какаото е майка на всички супер храни. Това така ли е и защо? Аз също честно казано, обичам много често да го казвам това на моите семинари, защото е факт. Супер храна е храна, за която се знае, че е много благоприятна за нашето здраве. А една от най-древните храни, за която това е доказано, е именно какаото. Какаовото зърно, нали, това, което имаме тук отпред, тези зърна, те са в какаовите плодове то вътре. То също се яде. Точно така, те могат да се ядат, но са малко по-горчиви, може да са кисели, нали, затова предпочитаме в Европа да ядем нещо по-сладечко, то шоколад, нали, от който се прави именно от тези какаови зърна. Та, реално, това е храната, за която се казва, медицинската литература казва, че една от най-богатите храни въобще на антиоксиданти, флавоноиди, които имат изключително благоприятен ефект върху нашето здраве, но също така и много други вещества, за които се знае, че са благоприятни за това как се чувстваме, за емоциите ни, както казва, за душата ни. Да разкажем малко повече за пътят от какаовите зърна до опаковката, в която е поставен нашия любим шоколад, която така или иначе много обичаме да разопаковаме. Да, със удоволствие. Всъщност какаовите зърна, нали, като растението, произхожда от централната част на Южна Америка. Какаовите зърна при нас в фабриката ни пристигат по този вид, който ги виждате и тук. Нали, те са реално били в какаовия плод, който е това пред теб. Това е какаовият плод. Да, точно така. Той съдържа 30 до 60 какаови зърна, които първоначално, като ги извади, са просто бяло-лилави на цвят, имат вкус на нещо между краставица и лимон. След това биват ферментирани 5 до 10 дни, естествена ферментация, и след това биват сушени на слънце и излизат по този начин. Ние ги получаваме вече в нашата фабрика, печем ги, белим ги и добиваме така наречения какаов нипс, нали? Това, което виждате тук отпред и което може вече човек и да си купи в магазина, щукани какаови зърна. Тези зърна се мелят на финна маса и тази маса, когато застине, получаваме така наречения cocoa liquor или какаова маса. Просто 100% какаова маса е това, което имаме тук пред нас. Това е какаовата маса. Да, но така, ако ти забелязваш, тя е доста, да, доста е твърда. Нали? Не е баш шоколад. За да може това нещо да направиш наистина вкусен, хубаво топясце в устата шоколад, добавяме какаово масло, което откъде идва? Това много малко хора знаят и затова искам да го кажа тук. Тази какаова маса, когато я пресоваме под високо налягане, от пресата отдолу излиза именно какаовото масло, основата и за белия шоколад, а това, което остава вътре в пресата, е какаото на прах. Нали, когато си купуваме от магазина какао на прах, то си пише обезмаслено какао на прах. Това е просто остатъчната суровина, след като се пресова маслото. Аз щях да попитам, тъй като на мен това ми заприлича на тъмен шоколад, а това на бял шоколад. Дали всъщност това е белия шоколад, във вида, в който го познаваме? Това е основата, да, много си правя. Това е основата, значи към белия шоколад се добавя обикновено мляко на прах. Ние нарочно не използваме мляко на прах, използваме кокосово мляко на прах.
или кокосов крем и вече някакъв подсладител, дали ще е захар, дали ще е някакъв друг, нали, но това е дефиницията на бял шоколад. Наричат какаото храната на боговете, но какъв е средният процент какао, който се съдържа в шоколадите, които намираме на пазара и конкретно в вашите шоколади, за които сега ще ни разкажете малко? С удоволствие. Значи то варира, зависи от това какъв шоколад човек обича да яде. Мен винаги, когато някой ми пита, нали, какъв шоколад ще ми препоръчаш, питам какъв обичаш, бял, млечен или, или тъмен. Нали, при млечните шоколади е много-много по-малък процента на какао. Вижте, това, което е здравословното, полезното, за което се знае, че допринася до нашето здраве, е, казахме, какаото като изходна суровина. Тоест, колкото повече има какао вътре, толкова по-полезен е шоколада. Тъмния шоколад, както ние примерно имаме 70%, 75%, 80%, 90%, естествено, колкото е по-голям процента, толкова повече имаме този полезен ефект. Да, толкова повече горчи шоколада обаче. Не е задължително. Не е така задължително, защото по-имам, ние имаме 90% шоколад, който сме подбрали какаовите зърна, именно тези, които виждаме тук в студиото пред нас. Те са от Перу. Те нямат толкова натрапчив вкус, не са и чак толкова горчиви. Специално сме подбрали именно за това тях. С всичко ли можете да създадете шоколади? Аз споменах в началото рози, чубрица, синя спиролина, куркума, лимон. Какво ни носите тук? Това са все шоколади от марката Bio Benjamin. Да, точно така. Марката на пазара, която може да намерите, е Бенджамисимо или Бенямисимо. Иначе фирмата ни се казва Bio Benjamin. Името на брат ми, на мен, от нас тръгна цялата история. Всъщност имаме най-различни шоколади, имаме над 20 вида вече шоколади и 50 други, които правим по частни марки за клиенти по цял свят. Буквално наистина със всичко имаме. Може би най-вървежните ни шоколади са примерно този, който е точно отпред, този с матча и лимон. Нали, матча е най... Който е зелен на цвят. Който е зелен на цвят, защото това е зелен чай. Реално матча е най-висококачественият зелен чай от Япония, за който също се знае от хилядолетия, че той е благоприятен за нашето здраве. Имаме примерно шоколад с черница, имаме шоколад този е с кокосова захар, нали, за да не използваме конвенционална захар. Имаме няколко шоколада с кокосова захар, солен карамел е това като вкус. Дори имаме и такива шоколади, които са изцяло без захар, нали, с заместителна захар, извлек от царевица, от био царевица. Кои са най-честите заместители, които използвате при производството? На захар или като цяло? На вашите шоколади, ами на захар предимно, предполагам. Да, ние използваме или сурова захар, нали, или... Както казах, вече споменах, кокосовата захар, реално това е сушен кокосов нектар. Той бива дехидратиран и кристализира, т.е. това е изключително естествен продукт. И също така използваме този извлек от царевица, който се казва еритритол. Звучи химически, но това си е естествен захарен алкохол, който дава сладост, обаче не се храносмила. Т.е. няма никакъв ефект върху кръвната захар и няма никакви калории. И за него се знае, че от групата на всички захарни алкохоли, организма ни най-добре го поема, без да има някакви странични реакции. Много ми е любопитно колко време, вие казахте, че се изсушават какаовите зърна, след това трябва да преминат някаква друга обработка. Колко време има от пристигането на какаовите зърна, докато опаковате шоколада? Ами, значи ние можем от едно какаово зърно да направим шоколад, т.е. не едно, повече ще трябва, нали? Но образно казано от едно какаово зърно да направим шоколад 4 часа. Ние нарочно сме съкратили процеса, защото това дали ще имаме полезен или вреден продукт накрая, реално от какво зависи? Зависи първо, нали, какви суровини си подбрал. Ние не случайно подбираме само биосертифицирани суровини, т.е. такива, за които знаем, че нямат наистина никакви добавени изкуствени торове, пестициди, инсектициди, т.е. те са чисти. Първо на първо. Второ, нали, вече какво добавяш? То е ясно, че ако добавиш основно бяла захар и някакви подобрители, ета и така нататък, то е ясно, че няма да е полезно. И трето, нарочно не добавяме мляко, защото за млякото се знае, че то спира усвояването на микроелементи в нашето тяло. И четвърто, и за мен може би най-важното, естествено начинът, по който обработваш една суровина. Нали, колкото по-дълго, колкото повече рафинираш, толкова повече губиш полезните свойства. А нашата идея от самото начало беше да запазим здравословния аспект на какаото. Говорим за здравословен аспект, говорим за ползи от шоколада, за ползи от какаовите зърна. Често обаче знаете, че сладкишите шоколада се свързват с пълненето по-скоро. Непременно ли трябва да се прави тази връзка? Ами, бих казал, че шоколад и сладкиш, нали, са различни нещо, смисъл към сладкиша добавяме. Нещо,
такава, знаете, сега повечето и експерти, и специалисти казват, че не трябва да се ядат много сладки неща и в това число обикновено се включва шоколад. Както казах, това, което аз бих препоръчал със сигурност е по-високо процентов шоколад, защото той първо, че регулира апетита. Нали, всъщност това, което те кара да искаш повече и повече е захарта. Колкото по-сладък е един десерт, толкова по-бързо пак ти пада кръвната захар и пак искаш още и още. Нали, така. Докато колкото повече какао, вътре наистина какао си говориме, нали, не на прах, а какаова маса, защото тя има най-големия така, принос към здравето ни, толкова повече се регулира апетита и имаш наистина благоприятен ефект върху имунната ти система, върху емоциите си, върху благосъстоянието си. И все пак, каква е препоръчителната доза от любимото ни сладко изкушение? Пак бих казал, че зависи. Много индивидуално. Значи, препоръчителна доза, ние не случайно правим нашите шоколади малко по-малки. Ако мен някой ме пита, бих казал половин шоколад. При нас това се равнява на 35 грама, но пълно достатъчно на ден. На ден. Имаше и различни проучвания, свързани с химически съединения в гроздето, зеления чай и шоколада, да. За това, че те могат да предпазват от COVID-19. Имате ли информация по този въпрос? Дали могат да предпазват, не мога да кажа, но без съмнение има голяма дискусия сега, що се отнася до здравето и здравословния аспект на храните. И хората много почеха да се мислят. Факт е, че тези вещества, които са в какаото, те повишават имунитета. Тоест има някаква логика, че когато ти е повишен имунитета, ти автоматично ставаш по-резистентен спрямо някакви заболявания или ако кара заболяванията, ги караш по-леко. Но това е чистата теория. Сега аз не съм запознат да има някакви пряки проучвания COVID-19 и какао. Също не сте правили проучвания сред своите клиенти, почитателите на вашия шоколад. Имате ли такава статистика, например, кой е най-предпочитаният вид? Виждам, че тук има жълти, розови, сини шоколади, но като цяло бял, млечен или тъмен шоколад са по-предпочитани от клиентите ви. Като цяло веган млечните, понеже ние нямаме нали, такъв, който да е с мляко, най-продаваният ни въобще шоколад е този с черница и бадем на основата на кокосово мляко и това нещо е подсъдено с кокосова захар. Това ни е абсолютно най-търсения. Другите, които са тясно го следват, е този зеления, който го видяхме преди малко с матча. Или, примерно, това нещо, което е съвсем ново, куркума, лимон и джинджифил. Всъщност, куркума, лимон и джинджифил е рецепта, която се препоръчваше по време на COVID. Чай от лимон, т.е. най-вече от куркума, от джинджифил и лимон, беше доказано, че наистина повишава имунитета ти, по този начин те прави по-резистентен. И не точно тогава горе-долу решихме нека да пуснем този шоколад, защото хем е готино жълт, нали, така забавен, но също е много вкусен, ароматен и обръщаме вниманието на хората наистина към тези полезни съставки, които са вътре. Естествено, заради продуктите в шоколадите ли се получават тези цветове? Точно така. Значи идеята при нас винаги е било всичко да е на 100% естествено. Дори синият ни шоколад, да. Нали, ние бяхме, поне в Европа, знам, че бяхме първите, които наистина на пазара пуснахме в по-голям мащаб син шоколад. Цветът идва от синя спиролина. Нали, синьо-зелена спиролина е самото растение. От него се извлича синия пигмент, улавя се и ние използваме именно този син пигмент, който освен, че има този прекрасен цвят, нали, има и положителен ефект върху здравето. Има ли мода при правенето на шоколад? Със сигурност, както при всичко. Както при всичко. И именно защото нали, аз когато започнах да разработвам тези цветни шоколади, видях, че модата в храните като цяло преди няколко години, Инстаграм най-вече човек като види, се движеше към цветно, шарено, да ти хваща, да ти грабва окото. И ето, ние пренасяме тази мода и върху нашите шоколади. Разкажете ни малко повече за това, кога и как започнахте да се занимавате с създаването на шоколад. Въобще как се роди тази идея? Роди се между моя брат Мартин и мен и неговата тогавашна съпруга Сара. Всъщност, ние още тогава много обръщахме внимание на това как се храниме, какъв ефект има това върху здравето ни, върху околната среда, върху социума, защото за всички тези суровини, за които си говорихме сега, те идват от третия свят. Нали? Ние, когато в Европа или в Щатите консумираме продукти, които идват от там, избора, който правим, има пряко влияние върху социума, който е там на място. Затова много внимателно примерно решихме да си подбираме суровините, с кого работим, от кого купуваме, да няма детски робски труд, защото, за съжаление, това е масова практика. Имайки всички тези мисли, искайки да съчетаваме здравословното с полезното, си казахме къде да го направим, върху
кой продукт, който ние обичаме много, ами шоколад. Най-много обичаме шоколад от малки. Затова решихме, че искаме да направим шоколад, който да извлечем именно тези ползи за природата, за човека и за здравето. В България ли започнахте бизнеса си или в Германия? В България. В България започнахме. Трудно ли е да сте предприемачи, особено в тази обстановка през последната година? Трудно е да си преболем, трудно е да започнеш. Някой да кажем така. За нашият ум се знае, че най-трудното нещо е да започне нещо ново. Трудно е да събереш силите и енергията и да набереш скорост да започнеш. Последната една година беше предизвикателна. Не мога да кажа, че беше трудно, в интерес на истината. Беше предизвикателство, да, факт е, наистина сринеха ни се някои международни пазари, защото ние произвеждаме основно за износ. Близо 70-75% се изнасят от нашата продукция и примерно ни се изцяло срина американски пазар, японски пазар и трябваше много бързо да се преориентираме, да намерим нови клиенти, да почнем повече да наблягаме на онлайн търговията и успяхме да го направим, така че беше за нас възможност по-скоро. А защо предимно за износ? Повече се търсят навън вашите шоколади, отколкото в България ли? Не бих казал, защото пазар номер едно за нас е България. Нали, тук най-добре се продаваме, най-много се търсиме и знаеме, че сме най-продавания био шоколад в България, но просто е сравнително малък пазар. Нали, ние имаме сравнително голямо производство за това, което ние правим. Те пак са бутикови шоколади, но бих могъл да кажа, че вече почваме да ги правим в по-голям мащаб и за да може просто да стане рентабилно, се налага да изнасяме. Наложи ли се да направите някакво преструктуриране извън онлайн пазаруването, за което ще ви попитам след малко, например, да освободите работници? В началото се наложи, но това беше много малка част. Бих могъл да кажа, че, както казах, всъщност за нас имаше като цяло положителен ефект. Просто беше стресово първите 1-2 месеца, но среща след това се отвориха много възможности. Потърсихте ли държавна помощ? И получихте да, ли така? Да, и не получихме, категорично не получихме никаква помощ, защото всичките помощи бяха насочени към вече големи съществуващи бизнеси, които си работят. А ние сме класически стартъп. Стартъп е съвсем нормално в началото да се инвестират много средства, да нямаш кой знае каква добра кредитна история, нали? И затова ние не можахме да се класираме за абсолютно никакви помощи. Не изпълнихте условията, които се изискват за получаване на помощи и затова не успяхте. Кажете ни сега за онлайн търговията. Има повече търсене онлайн на вашите шоколади, повече се поръчват. Определено, но по-скоро ние, тъй като не продаваме директно, винаги работим с дистрибутори, ние по-скоро обърнахме внимание на това да станем по-популярни, как когато дадохме пряк достъп до нас, до нашето производство, чрез най-различни онлайн кампании. Имахме, примерно, онлайн разходка в шоколадовата фабрика, в която се включваха стотици и буквално и хиляди хора. И това значи страхотно. Какво показвате? Начин на технологията на изработка на шоколада? Точно така, да. Говорим си за това някои от тези неща, които днеска споменахме. Си говорим откъде произлиза, как се произвежда и след това на практика го показваме машините, коя машина, какво прави, как работи. Все едно вкарахме няколко хиляди човека в производството и нещо, което дори извън COVID няма как да го направим от хигиенни съображения. Така че това ни даде наистина много голяма инерция, защото след това се създадоха много така последователи, наши последователи, амбасадори, бих могъл да кажа, на нашия бранд. И също така правихме много забавни мастер-класове, онлайн мастер-клас, където получаваш доставено вкъщи пакет с всички суровини, които са ти необходими да си направиш шоколад, включително формичка и термометър за темпериране. И след това онлайн се учиме как да правиме с това нещо нашия шоколад фантазия в домашни условия. Страхотно звучи. Предполагам, че всички зрители могат да поръчат онлайн от вашите шоколади, ако поискат това. Точно така, разбира се. Знаете, за финал на разговора, че има една мисъл, че животът е като кутия с шоколадови бомбони. Зависи кой ще избереш, всеки път може да е различен. Вие кой най-често си избирате? Аз все повече и повече тендирам към тъмните шоколади. Един проект, върху който сега работи, се надявам края на годината да го пуснем. Но аз обичам разнообразието, така че обичам от цял свят какаови зърна, които имат индивидуален вкус, индивидуален аромат, от тях да измъкна най-доброто и да го вкарам в един шоколад и след това да му се насладя. Много ви благодаря за този разговор, за шоколад и здраве. И аз много благодаря. И успех. Красимир Бенямин беше мой гост в първата част на предаването. Останете с нас, продължаваме след малко. Healthy Morning продължава. Следващите ми гости са млади, целеустремени
и обичат своето призвание. Днес ще ви срещна с двама специализанти от Многопрофилна болница за активно лечение Света София. Тяхната мисия през последната година е да заменят страха в очите на пациентите с надежда и радост. Приятно ми е да ви представя доктор Йоханна Христова, лекар, специализант в отделението по кардиология, и доктор Христо Петров, специализант по хирургия в отделението по обща и гръдна хирургия. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодарим за поканата. Аз благодаря, че сте при мен, защото предполагам, че ежедневието ви е доста натоварено. За вас медицината е какво? Започнах в началото с думата призвание, но какво е тя за вас? Мисия, работа? Общо взето за нас медицината е всичко, особено в моменти като тоя, в който даваш абсолютно цялото си време, изобщо съществуване на това да си в едно отделение, да си буквално... А вие въобще защо избрахте да останете в България, тъй като много ваши колеги предполагам, че избират пътя навън? Аз лично това, което когато записах да уча медицина, исках тук да се развия и тук да продължа да работя и тук да живея с семейството си. Никога не съм мислил за, поне за момента, нали, за специализация на Запад, или може би след време допълнителни курсове, които да бъдат, но като цяло искам да остана тук да... Сега предполагам, че виждаме много повече проблеми, отколкото обичайно на здравната ни система, тъй като много се говори за това. Ако имате възможност, какво бихте могли, какво бихте искали да промените? Това е хубав въпрос. Ами по-скоро шанса на младите колеги да започнат специализация, да имат достъп до така всичките лабораторни, инструментални новости, за да могат да се развиват. И като цяло база на обучение. Доктор Христова, вие? Ами, честно казано, има доста неща, които трябва да се променят относно не само образователната система, ами и до това колко може да направи един специализант, колко може да е позволено, доколко това пациентите да бъдат, да могат да се доверят на дадения специализант, защото в крайна сметка ние сме положили наистина много усилия, за да стигнем до тук. И като току-що излизащи от университета, смея да твърдя, че имаме доста така нови знания и, нали, мисля, че сме достатъчно конкурентно способни в специалисти, вече доказали се в областта. Защо избрахте и избор ли беше да влезете в COVID отделение? Аз смятам, че когато се получи така нещата с тази пандемия и с бума и в страната, сме си коментирали с всички колеги от цялата болница, които са се включили в така борбата с това вирусно заболяване. При нас не е имало момент на избор. Просто винаги, когато сме се разбирали, се излизали графици, всеки е питал кога трябва да влеза. Не е имало, нали, един вид нежелание, по някакъв начин страх. Може би вътрешно всеки е изпитвал някакъв страх, но този страх не би трябвало да се предава и на пациентите, защото те прекалено много са стресирани от положението. И ако ти влезеш с другите колеги на визитация и покажеш това нещо, няма как да се да вървите в правилната посока. Защото психоемоционалното състояние на такива пациенти е много като поконец. Въпросът е, че те трябва да им да покажеш, че си сигурен, че си с тях и че нещата просто ще бъдат с благоприятен резултат. Доктор Христова? Ами... Имаше ли страх по време на първата ви смяна, например? Ами, в първата смяна аз никога няма да я забравя нея, защото буквално не знаеш какво следва след като влезеш, не знаеш какво предстои, нали, като облечеш костюма, кога ще можеш да го съблечеш и изобщо погледите на пациентите, как те гледат, как ти гледаш тях. Първото дежурство наистина е доста стресиращо. След това вече нещата обаче се нормализират, нали, вече става като ежедневие. Спомняте ли си първия си случай на пациент с COVID-19? Ами той беше
отдавна, въпреки че не чак толкова отдавна, но много други пациенти минаха. А, като цяло, да, спомням си го. А първият тежък случай, въобще какво изпитвате в такива ситуации? Когато това беше и част от анонса ми в началото, виждате истински страх в очите на пациентите си. Ами, опитваме се по всякакъв начин да ги успокоим и да им покажем, че трябва просто да ни повярват. А страха в техните очи е наистина огромен. Има и, за жалост, тежки случаи, които, особено интензивните, при тях абсолютно всичко имат нужда от грижа от до 24 часа от персонала, както от санитари, сестри и лекари. И тежко е, но когато те в един момент повярват на нас, нещата върват така много добра посока. Колко често сте на смяна в COVID отделение? По колко дни? Ами, аз съм всеки ден в COVID отделението, като останалите специализанти се редуват на по 24 часови смени. Общо взето няма някаква регулярност на смените, ами има график, нали, по който специализантите влизат. Доктор Петров, вие? И аз съм по същия начин. Командироваме се горе, работиме, борим се с инфекцията, с някои пациенти дори след това се сприятеляваш, стават част от теб, защото ти повечето случаи от приемането до изписването, те са част от теб. Това са хората, които ти наблюдаваш всеки ден и в един момент дори се сприятеляваш с тях. След това вече минава определено време, тестове и се връщам обратно по отделенията и така всеки нов месец. Колко дълго продължава подготовката преди да влезете в отделението непосредствено? Тези екипи, с които виждаме лекарите, да, с които е необходимо да влязат, колко време се обличат? Вярно ли е, че поне час продължава, да, това? Час ти е нужна подготовка да влезеш вътре, да облечеш цялата екипировка, за да се предпазиш и себе си, защото в тази пандемия, когато един от колегите, примерно, се разболее, се нарушава баланса. Имаше ли много случаи на ваши заразени колеги? Ами, не, честно казано. Доста от колегите се умяха по някакъв начин да се предпазят. Така че това нещо по никакъв начин не ни е затруднило, защото със сигурност биха били огромни затруднения, ако някои от специализантите или по-голямата част от тях са в невъзможност да дават дежурство. Не само, за съжаление, много медици загубиха живота си през последната година. Е. Точно в рамките на борбата с COVID-пандемията. Как тя промени вашата представа за професията? То аз не мога да кажа, че по някакъв начин е променила представата ни за професията. Общо взето това са неща, които се случват, за съжаление. Нали, пандемия не е за първи път позната на човечеството, така че ние в момента, в който сме прекрачили прага на университета, сме знаели с какво нещо ще се сблъскваме едва ли не след като приключи. Знаете го на теория, но на практика предполагам, че все пак е по-различно. По-различно е, но това, което аз лично до сега съм наблюдавал, е, че много ни развива, защото в повечето случаи други колеги са в различни специалности и интерната така кара те да гледаш още по-клинично наблюдение на болния. Чисто професионално ни изгражда и много пъти сме си говорили с колеги, защото при нас в нашата болница Света София в два корпуса сме и някои колеги работят в единия корпус отделението и нямаме много колаборация като специалности и сме се познавали чисто визуално, но сега в тази обстановка изградихме много сериозен колектив от всички колеги и има доста положителни неща от цялата ситуация. Сплотяват ли трудните моменти? Много. Много. Чух преди разговор с вас, че сте един от най-сплутените екипи в Света София. Ами, така е, да. Някак си така станаха нещата, че в момента действаме като една смазана машина. Изобщо няма никакви разминавания, няма никой, който да бяга от отговорност или да
да кръшка, така да се каже. Така че... Една прекрасна организация се е създала от триаж, приемане, лечение, предаване на смени и общо взето всичко е на много високо ниво. Доктор Христова, вие променяте и специализацията си. Ами да. Заради влизането в COVID-отделение и работата там. Да, така се случи при мен. Защо? Ами защото общо взето видях какво е да следиш един пациент всичко. Тоест да започнеш от най-малките незначителни негови проблеми, докато стигнеш всъщност до големия проблем, до нещото, което трябва да лекуваш. Едно такова нещо за мен е истинската медицина. Тоест да знаеш един човек, като премине през вратата на кабинета, да го знаеш от до какво се случва с него в тялото, в процесите. И общо взето това ме накара да сменя специализацията си, за да мисля към нещо по-мащабно. Нали, по... Кое е най-важното нещо, което трябва да направи кардиолога за пациентите, заразени с COVID-19? Знаем вече, че сърдечно-съдовата система е една от най-застрашените при прекарване на вируса. Да. А какъв беше въпрос? Кое е най-важното нещо, което трябва да направи кардиолог? Ами общо взето да се следят показатели, нали? Кръвно налягане, сатурация, пулс. Изобщо много от пациентите с коронавирус се оплакват от прескачане на сърцето, което нали, е много стресиращо за тях. Работата на кардиолога е да види откъде идва това нещо и да вземе мерки за това нещо или пък да успокои просто пациента. Има ли много често странични ефекти точно върху сърцето, върху сърдечно-съдовата система след прекаран COVID? Ами имаме такива пациенти, немалко от пациентите, които са прекарали коронавирус, след това се връщат в отделението по кардиология. Не толкова, че има някакви странични ефекти, колкото да се направят по-обстойни изследвания на сърцето и така, и да се видят общо взето как действа то и има ли поражения и какви са те, сериозни или не. Доктор Петров, вие защо избрахте хирургията? Ами аз съм малко родствено обременен. Моят чичо е хирург и така от дете... Колкото и банално да звучи, нали, съм прелиствал атлас и съм ходил с него да извършва манипулации. Може би това по някакъв начин е наклонило везните към тази специалност. Но още от постъпването ми в университета съм искал това да специализирам и така съм го следял в плана си. След като имате наблюдения от началото на пандемията, кажете ни с какво е по-различна така наречената трета вълна сега? Ами, първо, броя на заразените според мен е по-голям. Второ, на средното протичане, нали, средно протичането на болестта на пациентите като цяло е малко по-тежко. Тоест, преди ако сме минавали на визитация и този пациент ни харесва, нали, как върви, сега е... все по-трудно се възстановяват, все по-късно започват да развиват, нали, по-тежките симптоми и общо взето това е, което ни прави като впечатление, нали, абсолютно абстрахирани от статистики и от нещата, които се излъчват по медиите. А забелязвате ли разлика в симптомите, да? Това, което исках да допълня от докторката, че на мен ми направи впечатление третата вълна, че наистина вируса е по-вирулентен и в много голяма част от случаите в един момент отделението ставаше като семейно. В стая майка с дъщеря, в следващата стая съпруг и съпруга. Нали? По едно и също време просто боледуваха много хора, които са от едно семейство. Това е така нареченият британски вариант на вируса ли? Знаете ли? Може ли да се прецени? Най-вероятно, защото при първата вълна и втората не беше по такъв начин. Имате ли така наблюдения, какви са симптомите, с които най-често влизат пациентите? Различават ли се те, отколкото през първата и през втората вълна, например? Аз лично не. Симптомите са почти същите.
Естествено, тук там има някои такива атипични, да, протичния на болестта. Ние даже точно това си обсъждахме, клинични случаи по път насам. Но общо взето, високия фибрилитет. Това е нещото, което най-много изтощава пациентите. Говорим за фибрилитети над 39 градуса, които са примерно седмица продължават. Лесната уморяемост, загуба на апетит, нали, това са по-честите, които така започва в началото. И загубата вече на обоняние, което всъщност е... Тези, които казвате, че са по-леки обаче и че започват в началото, често продължават и след самото прекарване на инфекцията. Хора, които споделят... Има ли хора, които споделят и при вас? Защото аз чувам за такива случаи, за такива пациенти, които казват, че дори месец-два след прекарване на инфекцията и когато вече тестът има отрицателен, продължават да се уморяват по-лесно или продължават дори да не са възстановили напълно вкуса и обонянието си. Значи, периода след дехоспитализацията, той не спира до там, нали, взима си човек багажа и си тръгва, след това продължава и домашно лечение и иска възстановяване, защото вирусното заболяване от COVID-19 все пак прави един дисбаланс на организма, 10 дни, които 15 може да се случи и повече. Те лежат в болнична обстановка, имат загуба на всякакви функции, които са нормални на организма и периода след това за възстановяването се, при някой се удължава. Смисъл такъв, че изисква време да се върне към нормален начин на живот. Може ли състоянието на пациентите да се усложни след прекаран COVID-19, дори да са били хоспитализирани? Естествено, да, може. Да стане по-зле, дори отколкото по време на прекарване на инфекция? Ами, то това е един вирус, който след като попадне в организма, след като атакува белите дробове, това не се знае след колко време, независимо дали и доколко е било адекватно лечението, не се знае какви поражения ще даде след това. Тоест, ние можем да очакваме всякакви влошавания, за съжаление. Как лекувате в момента в отделението? Защото знаете, че през тези месеци, през последната година, различни информации за различни лекарствени препарати, все още се търси начин да се лекува конкретно COVID-19, но как го правите вие? Перфектният медикамент го няма, нали, няма който го, да бъде все още не е измислен. Точен. На базата на абсолютно всичките нови тенденции и тритменти, които се обновяват постоянно, включват се всякакъв вид препарати, антибиотични, за посилване на имунната система, комплексно, в зависимост от базата на това, нали, все пак един пациент се следи клинично неговото състояние, показатели, мониторира се, когато е реанимационно болен. Въпросът ми е по-скоро има ли одобрен лекарствен модел в момента у нас? За това как да бъдат... По-скоро е симптоматично, т.е. на базата на симптомите, които пациента е развил, такова е и лечението. Нали, няма нещо, което... Шаблон няма. Да. Медицината няма как да има шаблон, нали? Затова се следи болния, не е просто да изпишеш 5 неща и да кажеш, това се продължава. Всичко се контролира по време на визитация, променят се терапии, добавят се нови неща. И строго индивидуално. На ръба ли е здравната система? В нашата болница не. В нашата болница си се справяме добре. Има достатъчно легла и достатъчно специалисти за всички хоспитализирани с COVID-19. Ние в Света София, както казах и преди, сме изградили един така страхотен механизъм. Пази се, всеки един от болницата се включва в борбата с пандемията. Знае какво означава, ако се зарази, защото едно заразяване на колега не означава само той да се зарази. Нали, той може в процеса на работа и нали, други колеги да бъдат така заразени. А успявате ли да приемете всички пациенти, които трябва да бъдат хоспитализирани и идват за помощ? Знаете, това е сериозен проблем в момента за всички болници, за всички градове. Всичко зависи от наплива на болни, защото когато имаш прекалено много... И... За съжаление, трябва да избираш, нали, този с по-критични... разбира се, че се налага. Нали, няма как... И в този смисъл, вие за или против по-строгите мерки сте? Аз лично съм за, но...
Това вече е много сериозен дебат, нали, който биха се включили хора, които са против. Но факт е, че нали, ние сме изправени пред ситуация, в която няма да се откаже никой от нас, както съм сигурен, тук мога да благодаря на всички колеги в цялата страна, които се борят и са на първа линия. Въпросът е, че в един момент нещата могат да излезат извън контрол и наистина да няма просто къде да се сложат хора и персонал, който да, се, да го обслужва, защото... И все пак всичко е до културата на, на хората. Независимо дали са строги мерките или не са строги мерките, ако сам човек се пази себе си и околните около него, не мисля, че е от значение мерките, каквито и да са те. Нека да завършим така нашия разговор като, и като един вид призив към зрителите, със сигурност и към вашите пациенти и към всички. Да бъдат, наистина да имат тази култура на осъзнатост и на пазене, защото по този начин ще облекчат и здравната ни система. Най-вече. Много ви благодаря за всичко, което правите. Пожелавам ви успех и дано останете в България, както сте решили за сега. Доктор Йоханна Христова и доктор Христо Петров бяха мои гости. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Останете с програмата на Code Health TV. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!